Както може би сте забелязали, от 2 месеца не съм снимал на Майнкрафт и това е поради много причини. Първата от които е, че въобще вече не играя тази игра, не ме привлича по никакъв начин и даже ми е доста банална. Вече до някъде започвам да я намразвам, понеже много неща случиха заради нея. Първо ме измамиха с акаунти на тази игра. Не, че има нещо общо точно с играта, по-скоро до някъде е моя грешка, но да. Също така постоянно в Skype хора спамят за тяхния нов Minecraft сервер и всякакви такива прости. Няма къде да играя, пък и като цяло ми стана много банална играта. Като се замислите, всеки път се повтаря едно и също, поне за мен е доста банално. И затова просто спрях да играя и това ще е последния клип на нея, предполагам, от мене. И най-вероятно няма да се върна да играя никога. И може би ще се върна, но ако оправят играта, понеже новите версии, поне според мен, напълно се съсипаха. Преди поне имаше едно нещо, което може да се скилва, така да го кажем, и това беше PvP-то. А сега и него го няма, понеже има кулдаун и такива прости. И това прави играта напълно банална. В смисъл, повтаря се едно и също и цялата ситуация вече става банална. Поне за мен, не знам на вас дали още ви хареса да играете Minecraft и да го правите, но гледам, че и някои големи български стримери вече по-рядко стримат на Minecraft, по-често се прехвърлят на други игри като Ark, CSGO и подобни. Но да, това вече си лично ваше мнение, какво да играете, аз нищо не ви казвам. Казвам ви вече, че за мен тази игра ничего не съществува, но не е това, което беше. Също така в Faction серверите, където горе-долу предимно играх преди, има само 12 годишни деца, които само гледат да те преебат. И това е още една причина за това, че не игра в самата игра. По-скоро смятам се прехвърля на коментари, клипове или пък сатир, в смисъл както искате го наричайте. И заедно с някакъв геймплей понякога, но отново на CSGO предполагам, или пък на някакви други игри, но не на Minecraft и не на някакви такива игри с купчета, в смисъл не че имам нещо против тях, но просто ме омръзнаха. И за това вече спирам да играя. Също така много ме дразнят хората, които правят масови дискусии в Skype и си спамят серверите. Това е може би едно от най-досадните неща в Skype, което се случва. Също така хора спамят по Skype отново Minecraft сервери. И специално заради всички тези хора, сега след клипа ще трябва да се направя нов Skype, където вас няма как да ви добавя. Понеже отново ще се намерят хора, които просто да спамят Minecraft сервери. И да, като цяло това е. И като се насъберат по 100-200 човека в една такава дискусия за сервери и почват всички да спамят тяхния сервер, IP-то му и така нататък, намерят се хора, които да псуват спамерите, за което аз бих го направил, но все пак се забират адски много съобщения в дискусията. След това, като се вляза в Skype, всичко ми крашва и просто пречи много на моя компютър, поне аз така мисля, понеже всеки ден ми крашва по няколко пъти Skype, от което и самия Microsoft крашва, да. Нещо такова, в смисъл, целият ми компютър и да. Нека да минаваме към едно монтажче, което направих. Това ще е последното нещо, което правя на Minecraft, всъщност това монтажче и да.
Ти ба майката ли ти ба? Ей, тук вече печеля. Първият педарас умира. Втория педарас умира. И третия педарас ме уби. Фак. А сега ще играме всички наши Майнкрафт светове, като започнем от естествено един от най-хубавите. И... А сега ще играме моя втори свят, който всъщност е отново един празен world, но това няма значение. Добре, намерих едно хубаво сърце. А сега е моят най-хубав свят. Добре ден, не съм го строял аз, но нищо, пак ще го гръмнем. Аз за финал ще изтрием и Майнкрафт. Така. Готово. И да, знам, че беше само иконата.